Това е най-важното нещо, когато влезем в колата. Колана! Той се слага, закопчава се и се законтра обратно, за да освободи ръцете от лактите ни, за да можем да работим с лекота с волана. Много важно нещо, което трябва да знаят всички водачи на автомобили, че автомобилите предно предаване, задно предаване, 4 по 4 са коренно различни. А ние подхождаме към тях и шофираме автомобилите по един и същи начин. А те се подчиняват на съвсем различни команди. Един автомобил с предно предаване, той конструктивно е направен така, че да не завива. Ето го, един автомобил с предно предаване. Когато подадем газ, той винаги отива във външната част на завоя. Един автомобил с предно предаване. Това е конструктивно, той така е направен, да не завива, те така наречените недозавиващи автомобили. Но те са по-компромисни. При тези автомобили търпят много грешки от страна на шофьорите и заради това производители се ориентираха повече за масово потребление да произвеждат автомобили с предно предаване. Един автомобил с задно предаване, той е призавиващ. Когато подадем газ, винаги неговата предна част се ориентира в вътрешната част на завоя. Предното предаване се ориентира в външната част на завоя. Добре, кажете ми, как тия два автомобила ще можем да ги контролираме с еднакви команди? Ами невъзможно. Значи всеки автомобил си иска своята команда, което означава една работа с газта, противоположна работа за задно предаване на предното предаване, с спирачката различна работа, с волана различна работа, така че ние трябва да знаем и тези конструктивни особености на автомобилите. А 4x4 в своята си същност те са два автомобила. Тези два автомобила в предната си част е предно предаване. В задната си част е задно предаване. Така. Но тези автомобили, същественото и важното е какво предавателно отношение имат между преден и заден мост. Ако преден мост примерно е 70% срещу 30% на заден мост, тогава неговото поведение ще бъде като недозавиващ, ще бъде като предно предаване. Обаче, ако отпред, тук, примерно, е 30% предавателно отношение срещу 70% отзад, значи този автомобил, неговото поведение ще бъде повече като задно предаване. И тогава много хора ми звънят по телефона, викат ме, нали 4x4 пък един път излезе извън завоя, друг път влезе вътре в завоя, не мога да я разберат тази кола. Макар че инженерите се погрижиха, направиха страшно много системи, които системи компенсират човешката недостатъчност, човешкото неумение, че те работят, особено в Mercedes и BMW отидаха на светлини години нагоре с тези системи. Така, познавайки какъв тип автомобил управляваме, ние трябва да му налагаме съответната команда, на която той ще се подчини. Така че, моята препоръка е, всеки един, който купи автомобил, трябва да знае неговите физични особености. Дали той е недозавиващ, дали той е презавиващ, дали ако е 4x4, с какви предавателни отношения има, защото в случай на ситуация, в случай когато примерно се намали сцеплението, трябва да му подадем командата, която е необходима, за да излезем от ситуацията. Така че това е невъзможно да подчиним автомобила на себе си, ако ние не го познаваме и не го знаем. Също така, много важно е, когато шофираме, да избираме, особено когато вали дъжд, да избираме пътното платно по този начин, че да се подсигурим сцепление. Защото без сцепление автомобила е невъзможно да го контролираме. Ето, един пример ще ви дам. Взимаме един автомобил, слагаме го на едно заледено езеро с гладки гуми, летни. Идва шумахер. Ще го подкара ли този автомобил? Ами няма да го подкара никога. Как да стане? Не може да стане на леда. Идва кой? Кой е автомобилен пилот, например? Голям. Льоп. Идва Льоп. Качва се и той не може да я подкара колата. Защото няма сцепление. Може да е с 1000 титли, но физични закони никой не може да ги промени. Идва Павел Жеков, нищо, че преподава. И аз се качвам. И аз не мога да карам. Идва баба ми, която е на 70 години. И тя се качва и тя не може да я подкара. Значи всички сме безсилни.
когато няма сцепление един автомобил. Всички сме равни, независимо от титли, от шампионски и така нататък. Ние не можем да подчиним автомобила на нашата воля, не можем да го подкараме, защото няма сцепление. И най-важното нещо тук, в главите ни, трябва да бъде, че нямаме ли сцепление, сме една голяма, много голяма кръгла нула. Затова зимата трябва да караме с зимни гуми, лятото с летни гуми, за да можем да си подсигурим сцепление. Когато има сцепление, ние ще я подкараме колата, ние ще накараме да завива, ще накараме да спира и ще я починим изцяло и единствено само на нашата воля. Така че моята препоръка е, когато шофираме и когато се сменят сезоните, ние да подберем гумите за съответния сезон, за съответната пътна настилка. Производителите са погрижили за тая работа. Има гуми за всичко. За кал, за сняг, за мъгла, за дъжд, за всичко има гуми. Така че ние трябва, първата ни грижа е тази, да се подсигурим гуми, за да можем да имаме сцепление. Това е най-важното. И виждам много хора, които сменят само предните гуми или само задните гуми. Това е за мен углавно престъпление. Не може да сложиш гуми само отпред зимни, а отзад да бъде с летни. Това означава, че автомобила винаги ще тръгва странично и винаги има опасност да убиеш някой или пък да убиеш себе си, или пък направиш пътно-транспортно происшествие. Но хората тия неща не ги знаят, просто не ги знаят. Просто този тип обучение в България е все още така непознато за общата маса. Сега, след теорията, следва практика, където ние с практически упражнения ще заложиме точно правилния рефлекс за контролиране на автомобила. Практиката е води Васко Жеков, моя син, който ще ви води практиката и който ще ви показва по какъв начин да провеждате упражненията, за да може да заложите абсолютно нови рефлекси, необходими за пълния контрол на автомобила. Васко, можеш да ги поведеш? Добре дошли всички в академията. Радвам се, че сте дошли тук, защото 3 дена ще изживеете нещо, което не сте изживявали до сега и мисля, че ще бъдете много доволни от това, което ще научите. Моля, заповядайте на полигона към практическите занятия. Тънкости, техники и захвати на шофирането можете да научите от инструкторите, които ще са до вас през цялото време, за да следят за грешките, допускани по време на практическата част. Здрасти, Вики! Здрасти. Сега, каквото чухме по теорията, по лекциите, трябва да си направим правилната позиция. Първо искам да видя точно така левия крак. БМВ-тата имат предимство с тази поставка, там, този изкуствен педал, за да се натискаме, за да можем да сме едно цяло с седалката. Точно така. Добре, ръцете на 9.15 имат сгъвка. Браво, това е чек позиция. Браво, колана и можем да потеглим в практика. Добре, доволен съм. Първото нещо, което ще изучим, с което се започва, това са захватите на волана. Това е много важно нещо, тъй като без тях, докато не ги изучим, не можем да продължим за следващите упражнения. Така, ето ти първия завой. Първият завой, той не е много сложен. Аз си избирам захват номер 2. В средата на завоя, ето аз съм на 9.15, неизлезне от завоя го връщам. Волана винаги се тегли, както говорихме в лекциите. Винаги се тегли, никога не се бута. Ако завоя не е много голям и можем да го вземем само с това, добутване се нарича, правим го. Тези захвати са за малко по-големи и сложни завои. Ето като този, например, който следва, не е толкова сложен, затова ще го взема само с добутване. Ето. И не правя захвата. Но следващия е почти 90 градуса. Избирам пак захват номер 2. Ето, в средата, в апекса на завоя, съм на 9.15 неизлезне от завоя, си изтеглям волана и съм отново с изправени гуми. Тук пак следва двойка и ръцете ми никога не са заклещени по този начин. Връщам го.
Когато има комбинация от последователни завои, тогава можем да комбинираме между първи, втори, трети и четвърти. Както направих тук. Ето. Тук комбинирах четворка. Това е също 90 градуса. Избирам захват номер 3. Ето в средата на завоя, в апекса, пак не съм с заклещени ръце. Връщам го тук, пак правя тройка, наизъни от завоя връщам тройката и ръцете ми имат реципрочност. Така никога няма да се заклещат и могат да работят бързо. Така, това е известната змейка, това е едно от най-важните упражнения за ръцете и не само за ръцете, после ще говорим и за работа на крака, за гъста. Но тук, ето, това имитира завой след завой. Когато то е повече да влезеш в ритъм с захват номер 3, защото в момента изучаваме нов рефлекс на тялото, на ръцете и на мозъка. Той трябва да опознае това действие в момента. Затова много е важно тук, между тези конуси, да ги правиш правилно. И аз ще дам жокер. В първия винаги се влиза с единицата, защото той почти не е завой, леко е. Така че навлизаме с първия с номер 1 и после само редим номер 3. Тройка след тройка. И така има реципрочност. И когато го усъвършенстваме това, трябва вече да добием и скорост. Ето номер 1 и после започваме с само с тройки. И виж, винаги в апексите съм на 9,15 на изходяща позиция и така никога не ми се заклещат ръцете. Ето и ръцете така работят синхронично и бързо. Направата се изтеглям. Разбрано? Да. Айде да го пробваме сега това. Добре, ето това е преместването, за което ти говорех. Добре, имаш бързина на ръцете, браво. Добра бързина на ръцете, браво. Това трябва да го упражняваме обиколка след обиколка, докато ти стане все едно дишаш. Трябва да дишаш с колата. Не трябва да мислиш. Инстинкт, навик, просто всичко вече ти е зародено вътре. Иначе никой няма да стане. При една ситуация ние никога не можем, например, на колата се плъзга или те тръгва, отиваме към бордюра или нещо друга кола, ние нямаме време да мислиме. Те трябва ти инстинкт да реагираш. Именно това тук на тази писта залагаме и в академията. Айде още по-малко повече работа с гъста искам. По-убедително. Добре, добър тайминг, точно така. Добре, ето вече работиш с пренасяне центъра на тежестта. Добре, браво. Въпреки, че това беше грешка на твоя крак на последния завой. Ето, подаде малко повече газ, нали, задържа го, тръгнете повече задницата, което това не трябва да го допускаш, но въпреки това реагира добре. Много добра работа с волана, за което съм много доволен, защото има голям напредък и тя навик вече. Добре. Защо решихте да запишете този курс? Какво не ви изстигаше като шофьор? Аз желаях да усъвършенствам състезателните си умения, защото тогава карах в Time Attack шампионата. И това ме накара да го потърся. Вследствие разбрах, че е трябвало да го потърся за много различни работи, но това беше основната цел и причина, заради която го потърсих. Как след завършването на този курс се промени животът ви като пилот, като участник в движението на пътя? Освен самата индивидуална скорост в състезанията, в пистовите състезания, промених коренно различно стила си на управление на автомобила. Естествено, много по-безопасно, много по-сигурно.
и на първо място бързо. Това промени живота ми и по такъв начин, че в последствие аз започнах на различни мероприятия, които се организират от BMW клуба. Започнах да предавам научените умения от школата на Павел Жеков на други съфорумници, за да повиша тяхните умения и естествено скоростта им, чиста скорост състезателна. Какво според вас е нивото на българските шофьори? Българските шофьори са много самоуверени и това до голяма степен им пречи. Шофьорите в България трябва да се замислят повече над стила си на управление на автомобилите. Много небезопасно караме в България и имаме инстинкта, че ние сме единствените на пътя, ние сме най-добрите, а това е грешно и води до много катастрофи и небезопасни инциденти. Ние започваме от А и Б, изучаваме как се стои в седалката на най-високо ниво, всъщност пълния контрол на автомобила, и тогава е голям кеф да я кара, защото вече ти я мачкаш тази кола. Няма значение дали 400 коня, 100 коня или 300 коня. Знаейки я физиката, изучавайки го, тогава вече с лекота можем да шофираме в безопасност, в контрол, в състезателни условия, вече е без значение. Вие си избирате какво искате да правите с тази кола. Но това се изисква много школуване, много практика и то от професионалисти. Или точно това, което правим в тази академия. Ние създадахме точно за това, за да можем да изучим колкото се може повече хора да контролират колите, защото доколкото знам, в днешно време катастрофите по пътищата са много повече от нормалното, доколкото знам. Моите съвети на обикновените шофьори да не си експериментират неща, особено задното предаване. То е по-опасно, по-лесно да се загуби контрол. Затова сме направили тук безопасен полигон, който е километри дълъг, с най-различна конфигурация, с плъзгаво е без сцепление, за да можем да се тренираме рефлексите на без сцепление. Моят съвет към тях е просто да не си експериментират, защото колата, винаги съм го казвал, едно животно, което чака да те убие и не се знае днеска, като се качиш в колата, дали ще стигнеш жив до вкъщи. Смятате ли, че всеки един от нас, който притежава шофьорска книжка, трябва да изкара и този курс, за да се чувства безопасен за самия себе си и за останалите участници в движението? Определено мисля, че е полезно всеки един водач да изкара този курс, защото след като премине тази подготовка, ще се чувства много по-уверен, ще усвои правилни навици, ще има адекватни реакции на пътя във всеки един момент. Вие самия кой курс изкарахте? Аз изкарах и трите курса, защото ми се налага да карам и автомобили с трите вида задвижване. Определено мога да кажа, че най-голямо значение има курса с задно предаване, защото това е много деликатно предаване. Такива водачи задължително, според мен, трябва да минат курса, за да знаят как да управляват своите бързи автомобили. Има ли сте пътно-транспортно происшествие, откакто имате книжка? Не, за щастие, и мога да кажа, че съм по всяка вероятност избегнал няколко происшествия, точно благодарение на бързите и своевременни реакции, които съм усвоил в академията. Нека първо почнем с вашата история. Разкажете ни как започнахте да се занимавате с професионално шофиране. С професионално шофиране започнах през 1979 година. Стартирах най-напред с Жигулито на баща ми и тогава взех трето място в класирането и разбрах, че от мен може да излезе добър пилот. Тогава участваха много автомобили, порядъка на 60-50 автомобила. И тогава в моята група аз след тая добра класация реших, че ставам за автомобилен пилот. И веднага на второто състезание паднах в едно дере 50-100 метра надолу, бракувах Жигулито на баща ми и дотам ми свърши кариерата. След това, след няколко години, може би след 2 години,
Бях приет в един отбор на Дикотекс и оттам започна всъщност моята кариера като автомобилен пилот. През 1984 година станах шампион в българския шампионат, станах шампион на рали, станах шампион на писта и след което преминах на по-високо ниво като автомобилен състезател в тъй наречената майсторска група, след което бях приет в националния отбор на България и карахме в шампионата за Копата Мир и дружба. Бяхме 5 представителни екипажа в националния отбор на България и обикаляхме всички страни, където се състезавахме. Така всъщност моята кариера направи много голям скок, когато през 80-те години в клуба, който бях, директора на клуба си даде съгласието да ме изпратят на училище във Франция за автомобилни пилоти. Това беше нещо много уникално. За България беше непознато, че има такова училище, че да учат за автомобилни пилоти. България битуваше това мнение, че или го можеш, или не го можеш. Или можеш да шофираш, или не можеш да шофираш. И след като аз бях първия всъщност ученик от Източна Европа, който отиде на такова училище и там се подготвих за професионален пилот, след което вече се качих на по-мощен, по-сериозен автомобил Audi Coupé Quattro. Веднага първата година станах шампион на България с Audi Coupé Quattro и до 1995 година стартирах с Toyota Celica и 1993 година станах Европейската купа, станах шампион на Европейската купа за група N. Това ми беше едно от най-високите ми постижения. След като завърших автомобилната си кариера, бях на подготовка да преподавам този предмет за автомобилни пилоти и безопасно майсторско шофиране и тогава през тази 1995 година образувах първата по рода си в България такава школа за автомобилни пилоти Павел Жеков. Когато открих школата, през нея минаха почти всички автомобилни състезатели, които състезаваха до него момент. На подготовка при нас, в нашия роден град беше Сливен, там на специален полигон също, водехме занятията, което беше уникално за годините си, че човек може да получи такава подготовка на сериозна научно-методологична основа. След приключването на теоретичната и практическата част е време да се насладиме на едно истинско майсторско шофиране на 3 автомобила, предно, задно и 4x4.
До каква степен вашият курс дава възможност на шофьорите да предпазят себе си и околните? Аз мисля, че ефектът е огромен и завършвайки тук нашата академия, те се раждат отново. Винаги учениците ми казват: аз все едно до сега не съм шофирал, аз все едно сега се качвам на кола. А то си е така, защото не започваме от как се стои в седалката и те не знаят основни закони и правила, как се стои в седалката и защо се стои в колата. Много хора се смеят, нали, че стоим изправени на седалката или близко до волана, но то всичко това си има значение. Ефектът е огромен, защото го виждам със всеки един завършил ученик и аз мисля, че поне 80% им се променя начина на каране в безопасност, а другите 20 трябва да ги дадат от тях. Другите 20 трябва да ги дадат от тях, защото трябва това да се затвърждава със всеки изминал ден. Зависи от тях, но моето впечатление е, че ефектът е огромен и мисля, че всеки един завършил ученик е попадал в такава ситуация, в която благодарение на практиката и новите изградени рефлекси, той си е спасил живота. Какви са вашите бъдещи планове? Моите бъдещи планове са да разширявам и да продължавам да работя в сферата на академията. Мисля, че това ми е живота. Да вървя по стъпките на баща ми. Много ми се иска, като кажа по стъпките на баща ми, нали, да стана и автомобилен пилот. За съжаление, в България това е малко невъзможно, защото това е един от най-скъпите спортове на света и се иска много средства. А в момента в България са тежки времена, но винаги ме е боляло това, че не мога да просто и аз да имам такава легенда, която той остави след себе си. Но повече се съсредоточавам в работата, в обучението на повече хора. Моята цел е цяла България да мине през тази академия и да научат за нея. Казвам го за доброто за тях, защото това е една инвестиция в техния живот. Как могат нашите зрители да се свържат с вас? В интернет е най-лесно. Просто да напишеш или Павел Жеков, или Академия за майсторско или безопасно шофиране. И си имаме хубав сайт, който наскоро поправихме, който се казва topdrivingskillsbg.com. Там вътре могат да се видят, да получат повече информация, какво точно правиме. Има много подробно обяснение от нашите специалности, много минали курсисти и мненията, защото забелязах, че българина обича той е страхлив към новото нещо, леко пристъпва към него, иска доказателства, иска много сигурност. Така че там могат да се видят и да се прочетат какво се пише на завършили курсисти. Аз мисля, че това е най-добрият начин, за да се разбере какво точно може да се получи, какво може да получиш тук. Стара максима гласи, че книжката не кара колата. Карате я вие. Затова бъдете внимателни на пътя, защото носите отговорност освен за собствения си живот и за този на останалите участници в движението. От мен Деница Стоянова, довиждане и до нови срещи!